Да, добре, ще пак не е звън. По-рано видеото, ако се спомняте, сте 404. Казах, че тази година няма да имам български на осмица, но някакво чудо и сега се появи 509 на осмица. Да, сега ще чакаме да се качим. Сега чакаме 500 да замине и се качваме в 509. Отвори вратите, може да се качим. Много странно как. Казвам, днес нямаме български и се появява български. Съвпадение. Технично се като тръгваме. Само да ви се чува малко по-зле, че съм без микрофон. Та да, както се чува. Вижда, че и друг Шиндер 668. Реално 509 е скаран, защото на 3414 му се щупи пантографа на обръщалото на Люлин. И явно няма Шиндери за смяна. Виждате 3013. Минало през острова нормално. Красно време. Така става ни зелено и тръгваме. Ето и 3013. Може и да малко отзад. Ето я кабина номер 2 или кабина Б. Така пише на таблата. Другото 509 е доста скъцащ трамвай. Пак няма особено количество хора. Ако седнем тук. Тръгнахме от спирка Възраждане, площад Възраждане. Отиваме към Моло в София или улица Опалченска. Сега пристигаме. Това е Шиндер 672, извинете. И сега потегляме от спирка улица Опалченска. Някакъв
И на конни свири 34-13 е това. На линия 6. Ето го и мола. С някой SF. Не погледнах кой беше, на единици само видях, че. И сега пристигаме на спирка Одрин, улица Одрин. И шлезе на 10 ДКЦ. После. Виждам друг SF, но той е на тройка, сигурно. Не, на единица е 24. О, и има излизаща песа за 27. Та сега отиваме към пазар Димитър Петков. И както казах, слизаме на 10 ДКЦ. Се разминаваме и с 32. Иначе иска да ви благодаря, че успяхме да съберем 800 абонати. Много ви благодаря и се надявам, че все пак ще изпълним целта от 1000 абонати до края на годината. Но да, сърдечно ви благодаря. И сега вече се намираме на кръстовището с булевард Константин Величков. Много скърца, пак ви казвам, но за феновете на български трамваи е топ звук. В принцип, тук това е моята спирка. Ще влезем на следващата, че тук не се снима много добре. Много напред спират трамваите и трудно се снима. На 10 ДКЦ, ако не се лъжа, май по-добре беше, че се снимаше. Но сега ще видим. Първото влизане на български, на новия стамбулийски. Нека идем напред, че все пак оттам ще поснимаме. Това е официално първото излизане на български тук. Така ще го снимам. Идва един Шиндер, ще стане готино с него. Шиндер е
666. Пак на линия 8. Да. Ами за сега е това от тука. Не знам дали ще успея да го снимам пак, но може да наречем това нещо като първа част, защото не знам, всъщност това ще си бъде видеото. Надявам се ви е харесало и може да поставите лайк и да го изпратите на ваши приятели, ако те имат интерес. И да, ако има нещо, ще го качвам. Айде, чао!